Здравейте, аз съм Boy Hunter и днес ще ви покажа с коя музика ще започвам всеки от моите клипове. Може този клип да е много кратък, но все пак да ви покажа. Рингтон. Третия, Black Ops. И един само да го намеря. По-надолу. Black Ops. Също, ако искате да ме намерите в Facebook, да ми станете приятели, ето. Това ми е името, това ми е снимката. Ето я на пълен екран. Вече съм я лайкнал. Тази игра е горе-долу готина, но все пак не ви препоръчвам чак толкова да я инсталирате. А ето и в самия YouTube, как да намерите. Мисля да споделите на... Ето ме само... Ето ме, и аз вече качвам и клипове от компютър. Това съм аз на компютъра. Да, извинете, че съм до друг профил, но просто така ми се получи. Ето, ако искате да гледаме клиповете ми, довиждане. Да, знам, че е много кратък клипа, но... Да, мисля, че ако можете да ме намерите, така да се каже, по Viber. Не знам дали можете да ме намерите, но ето това ми е снимката, а това си ми е името. Чакайте сега, ще съм забравил цифрите. 9, 1, 3. Добре, това е довиждане. Знам, че е много кратък, но исках да ви покажа. Довиждане.